Министър на външните работи и с действията си умишлено партия част от управлявалата ни тогава тройна коалиция. РЗС смята, че той е главният виновник за разкриването на огромния брой секции в Турция. 123 на брой. Разкриването на такива секции на територията. Смятаме, че като политическа фигура овладяваща тя казва, не по-важно, това за тук, да се прави нещо за това, което време за отбора. И се оказва, че всички се лъжим, от което никой не печели, само дето се мразим. Значи тя искаше да каже именно точно и ако всички положим усилия да се съобразяваме помежду си, ще полагаме много по-малко усилия да търпим. Ние това го говорим също как... Що си моя мила? Играеш играта по правилата. Правилата те играта представа да защитава. Al cărui președinte va deveni în 1949 Franche Corday. În fiecare duminică, mica trupă prezintă spectacole în sanatorii